Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кирил Боянов се интересува от това как, по какъв начин първо Ланс Строл получи разрешение да участва в Гран При на Бахрейн. Повдигат се някои въпроси относно скоростта и начина, по който ФИА упражнява контрол по отношение на физическото състояние. Той направи наистина страхотно състезание, но действително дали не е безопасността абсолютният приоритет и при едно състояние, каквото имаше при канадския пилот, неговото участие не би трябвало да бъде непозволено от страна на федерацията. Карането му беше безупречно, очевидно движението на Астън Мартин също е много добро. Вижте, според мен той получи разрешение, защото успя да покрие всички стандартно заложени изисквания за участие във Формула 1 от страна на федерацията. Там има едни конкретни изисквания за състоянието на тялото, има конкретни тестове, които той трябва да покрие. Измъкване от кокпита за определено време с хронометъра, физическо състояние, примерно да стои на един крак в определен период от време, има естествено преглед, който се прави от технически екип и след като, от медицински екип, просвете, и след като те преценяват, че той е окей да кара, това, че той ще изпитва болка, вече си е негов проблем. Сега той самия каза, че да речем, взимал някакви медикаменти, като парацетамол, например, който в някаква степен може да повлияе на състоянието на кондицията му в хода на състезанието, но не е забранен препарат, не е препарат, който по някакъв начин да речем да бъде в листа на тези такива химически вещества, които го правят опасен за околните. Иначе факт е, че той направи страхотно състезание с един прекрасен автомобил. Сега не е причината единствено и само в това, че нали, баща му е шеф на отбора и важна фигура изобщо във Формула 1. Разрешението за неговото пускане на пистата. По-скоро мисля си, че той ако не отговаряше на критериите, тя нямаше да го пуснат. А той направи едно състезание наистина на висота. Сега модерната медицина позволява наистина и две седмици след такъв инцидент, малко операция на ръката, ти да можеш да караш. Другата ръка му беше доста сериозно натъртена, палеца на единия крак. Така че наистина не беше в оптимална кондиция, но достатъчно здрав, за да може да кара във формулата. Сега се връщаме назад в годините, когато пилотите караха с далеч по-тежки контузии, изчупени ребра и така нататък. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.